Здравейте, Желюмир съм аз и сме в Ловеч, където оставяме 2 от 4 от гъските. Гледайте какво става. Натоварихме ги на количката. Рано се бахлям и... Чакай да гледам какво става. Вие тук ли сте вашата ферма? А, не, фермата е на друго място, но тук са ни другите гъски. Ето тук. Тъй ли? Ето тук, ето снимаме. Я да ги видя. Да. Имаме едно куче, да не те стресне. Чакай да ги снимаме. Тие ли са тулуските? Не, това са лебедови. Аха. Какви такова имат? Да, те имат отгоре. Макси стоя там. Те по-интересни, да. И с лебедовата шия. А пък тук едно единствено ни остана тулус. Я да го видим баш. Да им развържим краката. Така, решихме да се отървем от гъските, понеже им мина времето. Я да видим. Ти ви ли сте ги люпили? Да, сега квачката ги люпите. От тия сивичките са орпинтон порода. Браво. Да, но са красиви нежни. Квачката ги люпи. Да, с квачката. Я да видя вашето гъсе. Гъсето е добре. Ето тук тричките. Ето ги тричките. О. А сега, видиш ли го нашия гъсът? Малко по-тъмен е. Но ето са много долу. Я да видим. Ето го малко по-тъмен. Е, там най-в ляво където. Да, много е кротък. Много е кротко. Те сега ще са жадни. Нещи. Това водичка има, тук сега ще им налей и такова. Тук ли ще ги държите? Тия трите ще бъдат за сега тук, а пък двечките ще ги пуснем там. Тук имам кокошчици. Ела да видиш. Тук имам най-различни породи и кокошки. Петлета, ама повечето ги поотвъдихме. Най-различни са. Браво, щом ви се занимава. Да, те са по-скубани, тия къдравите гребени. Да. А пък в другата такова къща, там пък орпинтоните петлите. Тия снасят ли яйца? Снасят, разбира се, всичко снасят. Всичко знае. Ви за яйца ли? А, той е японски, нали? Да, имаме малки, големи и всякакви. Всякакви чешите. Да. Имаме едно беличко, но там до варела. Те са се изпокрили. Страги от хора. Те тук ядат и джанките, сигурно. Да, ме. Джанките падат. Ами, радвам се, че дойдохме и че ги докарахме. Знаеш как ще бъде щастливи тук. Да. Големите, къде викаш ще ги сложим? Големите ще... Не, те ще бъдете и тук. С кокошките? За момента, да. С кокошките, да. За момента тук, докато им оправиме там нататък, да видим да не се... Да не се бият. Да не се изпокарат, да. Гнезда, такова да видим... Те обичат много басейни. Един басейн. Там две корита. Да, корита и басейни обичат. Чакай да видим как ги... Как ги взимат. Значи едното се казва яйце. Яйце? Да, едното малкото е яйце. А другото? Ами другото, то още няма име. Ами защо? Защо викаш куче ли? Какво го изяло? Да, едното... Едното го изяди кученцето. Мина, що е тук цялото гърдите му беше изял съсъл. Е тук през тая дупка. Плъха ли? Да, плъх. Плъх го направо напръснал. Хем има ти и куче. Ами то кучето е вързано и много обичат да пасат. Ама по-нататък там. Те нашите до сега са били напълно на свободно. Не сме ги... Като нашите отатъчници. Да. Ама тия са бебета и... Нема страх, много съсли имаме, много, нали така. Отрова купуваме с кутиите. Съси ли? И така викаме да плъх съси. Плъх, да, аз съм чувал. Да. Тати, ще тръгнем спокойно. Тук ли е кученцата?
А ви и биво ли гледате? Биво ли, ама долу са. Продавате ли мляко нещо? Имаме, да. В момента съм направила кисело мляко, сирене. Мога да си купим нещо. Може с каквото искате. Добре. Колко давате биво? Бивоското млякото, компотен буркан е 2 лева, а сиренето е 10. 10? Да се вземе. Една стол псовчето. Сега взимах 5 кг за друг седмица съм получила пак на Гошо, да, не отговаряла. Да, нашето е много хубав качествен продукт, няма 6-5, да. Всичко се прави на месо. Да, да. Може аз го взем това на 2-3 дена. Да, да. Той не може да се пак. Той прави пустина, че ники идват, взема го от софта. Големите гъски взехме ли ги? Вземаме ги сега. А, сега ще ги вземем, айде. Хайде сега да видим големите гъски. Пак събрая за какво да взем. А, ние си свършихме нашата работа. Намерихме хора за гъските и... Иди на кеза дед. Охо. Бая са яли. Да, взема и на те. Ай. А, тата се разбързала. Хайде, хайде, дай. Чакай. Къде ще ги пускаме големите? Е, да си купим билото, бе. Ще си купим сега и мляко, и сирене. Домашно. Къде ще ги пускаме големите? Да, да прикуваш, няма се, да. Аз бе сега, папа! Е, там от тата, къде е протокол, ще сидя. Чакай да снимам. Няма да видим сега къде ще ги оставим големите. Големите сега ще им тясно тук, те са свикнали там. Те на сифалък свикнали. Хореха там на 20 декара и едно езеро вътре има. Еми, поне са две и са драгачи. Сега трябва да им налееш водичка, нали знаеш? Те много обичат вода, много обичат да се къпят. Малко прия съседи са, горе с един мой приятел, има цело. Имам, ужалите сега като взеш и види, има голям коритор. Ага. И имам какво имам тук. Сега. Е, тук е един басейн да им слоеш. Само ще се къпят в него. Е, отвънка е, на улица. Супер. Еми, добре. Айде, сняли ги. Заснехме ги. Ти да сме? А, новия дом им заснехме. Сега. О, манички. Ръвтечи. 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 Имаш вече приятели. Как се казва? Ровтек. Ровтек? Да. Той се заеди тук. Още от потъкът. Мисля на Ровтек и той иди тук. Еми, какво се научава? Руби, айди. Ей. То дали ще е мъж? Мъжка. Па-па-па-па. Нашето по-малкото яйце му викахме. Яйце. Ще свикнат. Е. Те виж как неговия клюн е по-жълт. Па-па-па-па. Еми, това беше. Ето я шофьорката. Нашата шофьорка. Благодарим, че ни докара. Браво. Айде. До скоро. Ти избяха повечко. Повечко? Кво стана? Това сбирият и он отпредят за машкари. И като вземат да се седят, все не успявам да ги разделят. И се качат един върви. И едната дъска... Виж какъв вид има тук. Ами те са тия... Тия лебето. Да, лебето е. И да не я уби.
Ами, това е. Ще се видим отново. Абонирайте се, коментирайте, ако желаете гъски, се обадете.